Видя ли кой го ударя, човек? Не, аз видях накрая всичко. Ма какво видя? Кои са? Не можах да го видя, момчета, възрастни момчета, гръб кой го го видях, ударя? човек. Аз съм постоянно покрай този човек, бе. Еми, откъде? Така ли е, човек? Някой би ли казал какво? Не е бил само един. Значи, скъсха на човека по оката, едно момче тръгна да го защитава и удариха го, разкървиха му. Там кърбище има. Колегата. Мършите. Да, мърши. Сега да не обиждаме хората, да, мършите. Възраст човек. Той е видял някакви млади момчета. Той човек е на години, както го виждате. Какво да каже точно? Трябва да си каже сега да го видя, няма да може да го познае. Той беше с качулка. То полутъмно. Къде се случи това? Моля? Покажи къде се случи? Къде? Е там малко около сутена метра. Нямаше полицай много. Имаше един. Имаше едно. Един полицай имаш, да. И нападателя ме покрай него. Аз успях да го хвана. Аз тогава видях късно. Аз като минал момчето и едно момче се развика, ето го, то се удари момчето и тогава разбрах какво става. Другите ми казах, айде са... Че аз съм място ще го ударя, как ще му къса по ката, разбираш ме? За кого да го къса, кажи ми? Кой да му го къса? Защото ги е страх. Драги да не науча народа, че са разбойници. Няма да се притесняваш, ние сме винаги. Утре всички ще сме около тебе. Точно така, ние няма да оставим човека, бе. Никой не смее да каже. По радиото и по телевизията никой не смее да каже Ние Тим. сме около човека, няма да го оставим. Точно така, така е, човек. Ще ви каже. Помощ идваме при тебе да ти пазим плакати. Виж колко камерите снимат, вече се знае, деца викат цяла България. Да, бе, всички казаха, че са около тебе от утре. Около такива плакати с Тим и с кмета ще има винаги хора. Кои са Тиме, човек? Защо трябва да започнем от Тиме? Ние живеем в свободна... Те са собственици на град Варна. Да. Собственици на Варна. Чакай малко да говори човек. Какво да кажа? Ясно, вече почвам да се плаша и аз не знам вече. Дали да правя Утре да, всички сме покрай него. Няма проблеми, ще сме около вас спокойно. Съм пресняли. Питайте на колко си години? Да, вече 72. 72 години, човек. Не съм много здрав, имам сърдечна операция. Георги Печетинев се казвам, бай Георги. Бай Георги. Как го знаят хората? И аз го знам така.